Добро утро, уважаеми зрители на Българската национална телевизия. Честит празник в днешният неделен ден, когато нашата православна църква отбелязва неделята след въздвижение, една неделя, която все още е в благодатния празничен период на големият християнски празник Въздвижение на Светия Кръст Господен. Заедно ще проследим неделната Божествена света литургия от едноименния храм Въздвижение на Светия Кръст Господен в нашия столичен град. Един от най-новите храмове, построени и осветени в Българската православна църква. Храм, в който се съхранява частица от Светия Кръст като свещена реликва и всяка седмица по време на петъчния акатист се изнася тази частица от Светия Кръст за поклонение на вярващите. В днешният празничен ден отново църквата ни напомня тези думи на Спасителя от Евангелието, които ще чуем и в неделното евангелско четиво. Който иска да върви след мене, нека да се отрече от себе си, да вземе кръста си и да ме последва. Думи, които са отправени към всеки слушател, ученик и последовател на Спасителя и които разкриват дълбочината на християнското благочестие, на християнската добродетелност и на християнския живот. Това, което Спасителят ни напътства да извършим като наше решение и съзнателно, доброволно произволение на волята да го следваме свободно, защото Спасителят призовава всички свои слушатели, тези, които ще чуят думите на Неговото Евангелие, но решението за това дали да последваме Христовия призив е свободно и принадлежи на всеки един отделен човек като свободна личност. Думите на апостол Павел от посланието до галатияните също за днешния ден църквата е отредила да се прочетат за поучение и за духовно наставление на вярващите. Това са думите, с които апостол Павел разкрива живата връзка между вярата и оправданието като придобиване на благодатния дар на спасението и забележителните думи, с които апостолът казва, че той се е съразпънал с Христос и вече не той живее, а Христос живее в него. Едни изключително силни слова, които от своя страна разкриват какъв трябва да бъде отговора на християните на призива на Спасителя да се отрекат от себе си, да вземе всеки от нас своя кръст и да върви постъпките на Спасителя. В момента в храма Въздвижение на Светия Кръст Господен продължава все още празничната неделна утринна служба. Беше прочетено и утринното Евангелие, в което се възвестява разказа за жените мироносици и за възкресението на Исус Христос. Във всеки един неделен ден църквата отбелязва, празнува и възпоменава възкресението на нашия Господ Исус Христос. И затова и празничното неделно богослужение има този възкресен и благодарствен характер на Светата Божествена литургия. Християните се събират заедно именно за да възпоменат, да възпоменават постоянно
това събитие от свещената история на спасението, възкресението на Исус Христос, но също така и целият Негов земен живот, който започва с Боговъплъщението, земното му служение като учител, пророк и доброволната му кръстна смърт като изкупително и спасително дело за избавлението на цялото човечество от властта на греха и последиците на прародителския грях. Ето защо самата света литургия в своето последование и в своите обособени части всъщност представлява едно възпоменаване на това спасително дело, на въплъщението на Сина Божий, на излизането му на проповед и на кръстната смърт, принесена за спасението на човечеството. В учителната част, където са неделните евангелски четива и апостолските послания, заедно с така наречения малък вход, когато се изнася от светия алтар на престолното евангелие, което изобразява и символизира Христовото евангелско божествено учение, което ни е разкрито като божествено откровение за духовна просвета, за просвещение и за духовно обновление. В тези действия от Светата литургия през първата учителна част се възпоменава именно земното служение на Спасителя като учител и като пророк, който разкрива своето божествено учение. А във втората част, тайно извършителната част на Светата Божествена литургия, когато се извършва Великия вход и когато се пренасят от светия алтар приготвените приношения, хляба и виното, които са подготвени по време на подготвителната част на проскомидията като едно приношение от вярващите, за да бъде извършено таинството Евхаристия, претворяването им по време на Евхаристийния канон в тайно-извършителната част, в истинско тяло и кръв Христово. Тази част от Светата Божествена литургия изобразява и възпоменава доброволната кръстна жертва, изкупителната жертва, която Спасителя е принесъл за всички нас на кръста. Чуваме сега празничните камбани, празничния камбанен звън, който призовава вярващите да се съберат заедно в храма за извършване на Светата Божествена литургия, затова е евхаристийно благодарствено богослужение, което възпоменава Христовото спасително дело и изразява най-чистата форма на молитва, именно благодарението, с която вярващите се обръщат към Бога и издигат своите сърца и умове към Божествения престол. Камбанният звън също така отбелязва завършека на празничната утринна възкресна служба и началото на Светата Божествена литургия. Виждаме как царските двери са отворени в този момент от богослужението. Царските двери на иконостаса, които отделят светия алтар, най-вътрешното и най-
свещеното пространство на храма от кораба, така наречения наос, или вътрешното пространство, в което се събират вярващите, Божия народ. Тези отворени царски двери изобразяват Божието милосърдие, Божия призив и единството на небесната и земната църква, това тайнство на Светата Евхаристия, което църквата извършва по време на Светата Литургия, като едно тайнство на Царството Божие, в което небесната тържествуваща църква и земната странстваща църква се събират заедно. Свещенослужителите в момента в Светия Олтар произнасят своите свещенически молитви, с които се подготвят, изпросвайки Божията милост за това да бъдат достойни, Бог да ги удостои със своята милост, да принесат тази най-велика жертва, каквато е евхаристийната служба. С издигнати ръце виждаме свещеникът, който ще извърши Светата Божествена литургия, отец Константин Цанков, който ще предстоятелства неделната литургия, заедно в съслужение с диакон Харитон. Те двамата ще извършат това най-велико тайнство, свещенодействие и приношение, Светата Евхаристия, евхаристийната благодарствена жертва, заедно с вярващите, които и чрез певците на клируса и също в храма участват в молитвеното последование. Така че Светата Божествена литургия, както знаем, представлява един диалог на молитвата, на благодарението, в което участват и свещенослужителите, и целия вярващ Божий народ. Чухме началните слова на Светата Божествена литургия и сега диаконът произнася великата ектения. За мира в небето и за спасението нашите души на Господа да се помоли. За мира на целия свят, за благосъстоянието на сти Божи църкви и единението на всички на Господа да се помоли. В великата ектения, с която започва Светата Божествена литургия, църквата се моли за всички хора. За този свят, храм и за тия, които влизат в него с вяра, благоговейни страх Божий на Господа се помоли. Църквата се моли както за тези, които са дошли в храма, така и за тези, които са нуждаещи се и не са могли да дойдат да участват лично. За честното свещенство, за дяконство Христа, за целия църковен клир и всички люди на Господа се помоли. За благочестивия и православен български народ и за христолюбивото наше воинство на Господа да се помоли. Чуваме молитвата на църквата за целия български народ и за воинството. За да им се помогне да се покори под нозете им всеки враг и противник, на Господа да се помоли. Това е молитвата, която църквата всеки път отправя към Бога за Божия народ. За всеки град, за село и страна, и за тия, които
живеят с вяра в тях, на Господа се помолим. Чухме молитва и за града, в който се намира църквата, и за всички градове. За Божиите дарове и за Божия мир. За тия, които плават, пътуват, боледуват, страдат, за пленените, за тяхното спасение, на Господа се помоли. За всички пътуващи, боледуващи и страдащи, които имат нужда от Божията помощ. За да чуя Господа, храм нашия глас и да изцели смъртните болести, които ни връхлитат, и да пресуши потоци на беззаконията, които ни тревожат, на Господа да се помоли. За да ни спаси скоро от примките на смъртта и да ни избави от адските мъки, на Господа да се помоли. За да продължи милости във времето за покаяние на своите ръби, и да ни посече неочаквано като неплодната смоковница, но с добросърдечно да ни окупае и да напои с русата на своето милосърдие, очаквайки човеколюбиво нашето обръщане и още плодове на покаяние, на Господа да се помоли. Чухме специалните молитви, които Светият Синод е отредил по време на пандемията. Заедно с прошенията от Великата Ектения имаме и специални молитви за... Защити, спаси, помилуй, запази ни, Боже, с Твоята благодат. Специални молитви, които църквата отправя във връзка с епидемията от коронавирус. Като поменем заедно всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна владичица, наша Богородица и винаги Дева Мария. Нека сами себе си един други го и цели наш живот на Христа Бога да отдадем. Чухме и молитва към Света Богородица, която покровителства християните. Първият антифон чухме свещеническата молитва за благословение към Бога. Пак и пак с мир на Господа да се помоли. Сега следва малката ектения. Защити, спаси, помилуй, запази ни, Боже, с Твоята благодат. Като поменем заедно всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна владичица, наша Богородица, винаги Дева Мария. Нека сами себе си един други дойде на живот на Христа Бога да отдадем. Тази ектения дяконът произнася пред иконата на Света Богородица от царския ред на иконостаса. И Твое царството, и силата, и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и във веки веков. Господи Боже наш, спаси народа си и благослови наследството си, запази членовете на Твоята църква, посвети уния, които обичат благолепието на Твоя дом и ги прослави с божествената си сила и не оставай нас, които се уповаваме на Тебе. Чуваме сега и вторият антифон. Спаси ни, Сине Божий, Ти, който възкръсна от мъртвите. Спаси нас, които Ти пеем, алилуя. Трикратно се произнася този антифон.
Сега чуваме химнът Единородни Сина и Слове Божие. Сега следва малкият вход, по време на който свещеникът изнася на престолното богослужебно евангелие. И този вход като едно шествие от светия олтар през пространството на храма изобразява и символизира според учението на църквата от една страна въплъщението, боговъплъщението и слизането на Сина Божий на земята, защото светият олтар символизира Небесното царство, а кораба на храма символизира земния свят, благодатното пространство на спасението, но също така символизира този вход и по-скоро изобразява, възпоменава излизането на Спасителя на проповед. Премудрост да застанем прави. По време на този вход виждаме как пред отворените царски двери свещенослужителите издигат Евангелието и призовават вярващите с думите премъдрост прости, което означава да внимаваме в Божията премъдрост, да застанем внимателно, за да слушаме Евангелието, да го слушаме, да го възприемаме и да го изпълняваме в своя живот. Това и призива при четенето на Светото Евангелие към всички вярващи да внимават, да слушат и да изпълняват евангелските наставления. Сега чуваме Възкресният тропар. Възкресните тропари в кратка форма разкриват догматическото, вероучителното съдържание на празника, в случая Възкресението. А след това се изпълнява тропарът на храма, на храмовия празник или на храмовия покровител. В случая сега чуваме тропара на Светия кръст. През цялото време, докато певците от името на вярващият народ участват и в последованието на Светата литургия изпълняват съответните молитвени песнопения и славословия, свещеникът в Светия олтар виждаме с богослужебната книга, служебник, която съдържа
молитвите, свещеническите молитви, продължава да призовава Божията милост, както върху себе си и своите съслужители, свещенослужители, така и върху всички вярващи християни, върху целия Божий народ. Сега чуваме тропарът на свети Йоан Рилски. Свети Йоан Рилски като духовен застъпник и небесен покровител на целия български народ се почита в всички храмове в Софийския квартал Лозенец, както в неговия храм в Софийската духовна семинария, който е посветен на свети Йоан Рилски, така и в енорийския храм Преображение Господне и в новия храм Въздвижение на Светия Кръст Господен. Тази почит в тези енории е изключително засилена, тъй като в един период от време Софийската духовна семинария и храма Свети Йоан Рилски е играел ролята на енорийски храм за жителите на Лозенец. Въздаваме слава с Тресветата песен, сега и винаги, и вовеки веков. Сега ще чуем Три Святое, Три Сагион, лист Три Светата песен. Това е едно песнопение, което църквата е отредила да се изпълнява като молитвена прослава към Троичния Бог, към Пресвета Троица. То се изпълнява трикратно в прослава на Светата Единосъщна и Неразделна Животворяща Троица, на Отец, Син и Свети Дух. Според едно църковно предание, това песнопение е било открито от небесните ангелски сили по време на природни бедствия, земетресения в Константинопол в началото на 5 век, когато цялата църква се е събрала в този град, столичен град, и с усилна, усърдна молитва се е обърнала към Бога за небесна закрила и защита, и от този момент в богослужебния устав на Православната църква е въведена тази Три Света песен. Сега ще чуем четенето на апостола за днешния ден. Църквата е отредила посланието на апостол Павел до Галатияни, 2 глава от 16 до 20 стих. Това са знаменателните думи на апостол Павел за съразпъването с Христос, когато вече не аз живея, а Христос живее в мене, както казва апостолът. Глас шести,
спаси, Господи, народа си и благослови наследството си. Към Тебе, Господи, викам, твърдиня моя, не бъди безмълвен към мене. Из посланието на свети апостол Павла до Галатяни чтение. Братя, като узнахме, че човек се оправдава не чрез дела по закона, а само чрез вяра в Иисуса Христа, и ние повярвахме в Христа и Иисуса, за да се оправдаем чрез вярата в Христа, а не чрез дела по закона, защото чрез дела по закона няма да се оправдае никоя плът. Ако пък залагайки да се оправдаем в Христа и сами се оказахме грешници, нима Христос е служител на греха? Съвсем не е. Защото ако отново градя, що съм разрушил, сам себе си правя престъпник. Чрез закона умрях за закона, за да живея за Бога. Раснах се с Христа и вече не аз живея, а Христос живее в мене. А дето живея сега в плът, живея с вярата в Сина Божий, който ме възлюби и предаде себе си за мене. Чухме думите от посланието на апостол Павел до Галатяните. Които апостол Павел ни разкрива това таинствено съчетаване на християните с Христос, тогава когато чрез силна искрена вяра те стават едно с Христа, изобразява се Христос в техните сърца и самите те вече живеят не за себе си, а целия си живот посвещават на Христос. Благослови, Владико, благовестителя, светаго апостола, евангелиста Марка. Бог молитваме, светаго, славнаго се, хвалнаго апостола, евангелиста Марка, да дасте Бего до благовествующему, сила е много и во изпълнение Евангелия, възлюблен на го Сина Своего, Господа нашего Иисуса Христа. Сега ще чуем евангелското чтиво от Амвона. Евангелието се чете от древност от Амвон. От Марка, Светаго Евангелия, щение. Амвонът е това издигнато място, от което се възвестява Словото Божие, за да могат всички да го приемат като слизащо свише. Рече Господ, който иска да върви след мене, нека се отрече от себе си, да вземе кръста си и ме последва. Защото който иска да спаси душата си, ще я погуби. А който погуби душата си заради мене и Евангелието, той ще я спаси. Защото каква полза за човека, ако придобие цял свят, а повреди на душата си? Или какъв откуп ще даде човек за душата си? Защото който се срами от мене и от думите ми в тоя прелюбеден и грешен род, и син човечески ще се срами от него, кога дойде в славата на Отца си със светите ангели. И рече им, истина ви казвам, тук стоят някои, които няма да вкусят смърт, докле не видят Царството Божие, дошло в сила. Благовествующему,
свещеникът благославя вярващите с напрестолното свето Евангелие, като ги призовава да слушат и да изпълнят думите в живота си. Който иска да върви след мене, да вземе кръста си и ме последва. Възлюблени в Господа, братя и сестри, днес е неделята след въздвижение на Светия Кръст Господен, когато отбелязахме почета си към спасителните страдания Христови и към самия кръст, символ на спасение и надежда за всички християни. И ето, сега, в първата неделя след Кръстов ден, отново чуваме думите на нашия Господ Иисус Христос в днешното литургийно Евангелие. Който иска да върви след мене, нека се отрече от себе си, да вземе кръста си и ме последва. Много често се заблуждаваме, че нашия кръст, това били житейските трудности, скърби, болести, семейни незгоди. Всъщност, истинският ни наш кръст, това е нашето лично служение на Бога, това е нашето преклонение пред Него с дух и истина, това е и търпеливото понасене от нас на трудностите, скърбите и болестите. Християнското носене на кръста започва тогава, когато с всички сили на своята душа прибягваме към Спасителя, умиваме се в сърдечно и искрено покаяние с Неговата света кръв и укрепявайки се с Божията сила, с Божията благодат, започваме да живеем като духовни синове и дъщери на своя Небесен Отец. Животът на нас, християните, е постоянна борба с греха. В древния патерик пише, че в този свят се води непрестанна война, дяволът се бори с Бога, а полето на битката са сърцата на хората. И да забележим, ние не сме зрители на тази битка, ние сме участници в нея. Водейки в своето сърце тази духовна борба с Божия помощ, ние се стремим да отвоюваме за Бога своите мисли, чувства, постъпки, за да се изобрази в нас Христос, за да стане нашето сърце обител на Пресветата Троица, Отец, Син и Свети Дух. И ако да вършим добро и да не чакаме благодарност за Него, стане такава потребност за нас, както дишането, значи Христос побеждава в нас. Братя и сестри, Господ сам е носил своя кръст на Голгота, обливайки се в кървава пот. Но Голгота, това не е краят. След Голгота следва Възкресението. И всеки от нас има своя кръстен път, своята Голгота, но само ако бъдем заедно с Христа, тогава след нашата Голгота задължително ще последва радостното Възкресение. Амин! Амин. Да речем всички от цялата си душа, всички наши разум, да речем. Чухме проповедта върху евангелските слова Господи, на Спасителя. Боже, нашето ци молим, съчуй ни, помилуй. Помилуй нас, Боже, и сега следва така наречената сугуба ектения, усилна, усърдна молитва. Още се молим за благочестиви православен български народ и за христолюбивото наше войство, за тяхната мощ, победа, пребъдване, мир, здраве, спасение и най-вече нашия Господ Бог да им помага и съдейства във всичко. Още се молим за Светейше наш Отец Неофит, митрополит Софийски, патриарх български, за нашите братя свещеници, свещеномонаси, свещенодиакони монаси, за цялото наше братство Христа,
помощта се молим за блажените незабравими създатели на този свят храм, за православните погребани благочинно тук и навсякъде и за всички порано починали наши отци и братя. Още се молим за мил живот, мир, здраве, спасение, посещение, прощение и освобождаване греховете на Божите ръби, всички благочестиви православни християни, които живеят и пребивават в тази нори, в този град, настоятелите и брата на този свят храм. Още се молим за дарителите и добротворците в този свят и всечестен храм, за трудещ се, пеещите и присъстващи в него люди, които очакват от Тебе велики, богати милости. Съгрешихме, вършихме беззаконие, Господи, Боже наш, и за това ни постигна Твоя справедлив гняв и смъртна сянка ни обгърна. И се приближихме до вратите на ада, но в своята болест умилително викаме с молитва към Тебе, нашия Бог. Пощади, пощади Твой народ и ни погубай до край, смирено Ти се молим, чуй ни, помилвай. Повече всички съгрешихме пред Тебе и вършихме беззаконие, Владико. И макар да не сме показали покаяние, приеми нашето приношение като знак на покаяние и прояви милост като всесилен, освободи от смъртоносната болест и от лютите страдания Твоите ръби, които болезнено стенат. Молим Ти се, скоро ни чуй и помилвай. Пак с мирна госта се помолим. Защити, спаси, помилуй, запази ни, Боже, с Твоята благодат. Премъдрост, за всякога закрилени от Твоята сила, да въздаваме слава на Тебе, Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и във веки. Велико и страшно за самите небесни сили. Обаче, поради Твоето неизразимо и неизмеримо човеколюбие, Ти действително неизменно си станал човек и архиерей за нас, и като Господар на всичко си, си ни предал свещено действието на тая спасителна и безкръвна жертва, защото Ти е единствен Господи Боже наш, владееш небесните и земни твари. Ти си носен на Херувимски престол, Ти си Господ на светлините и цар Израиля. Ти единствен си свят и сред свети и пребъдваш. Проче и Тебе едничък благ и добро прослужлив. Моля, погледни към мене грешния и достоен Твой раб и очисти душата и сърцето ми от лукава съвест. И мене, който със силата на Твоя Свети Дух съм облечен с благодата на свещенството, удостой да застана пред тая свята Твоя трапезия и да извърша всичко действието на светото и пречето Твое тяло и драгоценна кръв. И тъй пристъпвам към Тебе на бел глава и Ти се моля, не отвръщай лицето си от мене и не ми отхвърляй сред Твоите чада, но удостой мене грешния и достоен Твой раб да Ти принеса тия дарове, защото Ти си, който пренасяш и се пренася, който приемаш и се раздава на кресте, Боже наш. И на Тебе с безначалнито, Отец, пресветия Благия живот, вярваш Твой дух, въздаваме слава сега и винаги и във веки веков. Амин. Ние, които таинствено изобразяваме херувимите и пеем три святата песен на животворящата Троица, нека сега отложим всяка житейска грижа. Слъп прияк царя на всичко, когато невидимо ангелски чинове тържество носят. Алелуя, алелуя, алелуя. Ние, които таинствено изобразяваме херувимите и пеем три святата песен на животворящата Троица, нека сега отложим всяка житейска грижа. Свещеникът трикратно произнася думите на херувимската молитва, херувимската песен. Нека сега отложим всяка жизнь. Като трикратно се покланя по време на песнопението Иже херувими, когато започва вече подготовката за тайно-извършителната част на Светата Божествена литургия, виждаме на светия алтар вече се подготвя пренасянето на
даровете, което ще се извърши чрез Великия вход, пренасяне на подготвените по време на проскомидията хляб и вино, принесени за извършване на това велико таинство. Те ще бъдат пренесени по време на Великия вход благоговейно с молитва за цялата църква, за възпоменаване на небесната и земната църква, на Светия престол, където виждаме вече се подготвя върху Светия престол извършването на това велико таинство. Свещеникът в този момент, когато покадява при отворените царски двери, според учението на църквата и по време на песнопението Иже Херовими, небесната и земната църква са заедно пред Бога, пред Божия престол, и небесните ангелски сили съслужат, съучастват в това велико таинство, което е за цялата църква, за Вселенската църква, която е и на небето, и на земята. Църквата, която е истинско тяло Христово, и чрез това велико таинство на тялото и кръвта Христови, отделните членове на църквата живеят като истински действени членове на тялото Христово. Сега ще бъде извършен Великият вход, по време на който се пренасят чашата и дискуса с виното и хляба, агнеца, хляба, който изобразява по специален, утвърден от църквата начин Светия агнец, който доброволно се принася за спасението на човечеството и за опрощаване на греховете. Вече изобразява голготската жертва, кръстния ход на Спасителя. Да помене Господ Бог в своето царство, сега и винаги и во веки веков. Блаженно починалите православни царе и царици български, и блаженно починали освободител наш, император Александър Николаевич, и всички войни паднали на бойното поле за вярата и освобождението на отечеството ни, да помене Господ Бог в своето царство, сега и винаги, и во веки веков. Блаженно починалите екзарси наши Антим, Йосиф и Стефан, и блаженно починалите патриарси български Кирил и Максим, и всички през вековете починали архиереи, иереи, монаси, православни християни, и всички починали наши сродници, да помене Господ Бог в своето царство, сега и винаги, и во веки веков. Хиторите, дарителите, богоукрасителите, предстоятеля, свещенослужителите, настоятелите, псалтите и подяконите, и всички, които се трудят в този свят храм,
да помене Господ Бог в своето царство вас и всички богочестиви православни християни с домовете и чадата ви, да помене Господ Бог в своето царство сега и винаги и вовеки веков. По време на Великия вход, когато се пренасят светите дарове, се възпоменава цялата църква, цялото съборно единство на съборната и вселенската църква. Помени ми, брати и съслушатели. Да поменят Господ Бог свещенството. Сега виждаме как се подготвят приношенията в дискуса и в чашата. Принесените вече и поставени върху светия престол хляб и вино ще бъдат по надлежния ред чрез тайно извършителните действия и молитви осветени и претворени в истински тяло и кръв Христови чрез думите, които Исус Христос е изрекал по време на Тайната вечеря, когато за първи път е извършил това новозаветно таинство, таинството на тялото и кръвта Христови, таинството на новозаветната църква. С тези учредителни думи на Спасителя се произнасят от свещеника по време на тайно-извършителната молитва. Сега ще чуем просителната ектения. Предложените драгоценни дарове на Господа да се помоли. За този свят храм и за тие, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий, на Господа да се помоли. Бави ни от всяка скръп, ням беда и нужда, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй, запази ни, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Целият ден да бъде съвършен, свят, мир и небезгрешен, от Господа да просим. Ангел на мира, верен наставник, пазите на душите и телата ни, от Господа да проси. Прощение, освобождаване от нашите грехове и прегрешения, от Господа да проси. Доброто е полезното за душите ни, и мир за света от Господа да проси. Да завършим останалото време от нашия живот, мир и покаяние от Господа да проси. Християнски свършик на живота ни, безболезнен, непострамен, мирен и добър отговор, през страшното Христово съдилище да проси. Като поменем заедно всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна Владичица, наша Богородица и винаги Дева Мария. Нека сами себе си един другиго и цена живот на Христа Бога да дадем. Господи, чрез щедростите на Твоя единороден Син, с когото си благословен, заедно с Пресветия Боги, животворящия Твой Дух, сега и винаги, и във веки веков. Amen.
чухме просителната ектения и славословието и благословението на свещеника към вярващите. Сега ще чуем символа на вярата, който всички вярващи заедно произнасят преди да бъде извършено таинството Евхаристия. Да възлюбим един другиго, за да изповядаме с едно сърце в един умислие вярата в Отца и Сина и Светия Дух, Троица, единосъщна и неразделна. Верите, верите, премъдростта разумаваме. Вярвам в един Бог, Отец Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истин, Бог истин, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слез от небесата и се плътни от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и прерасна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според писанията и възлезе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Света, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим на радост от Отца и Сина, и който е говори чрез пророците, в една свята, съборна и апостолска църква, изповядваме едно крещение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Да стоим добре, да стоим със страх, да внимаваме, за да пренесем в мир светото възношение. Нашего Исуса Христа и любовта на Бога и Отца и общуването на Светия Дух да бъдат с всички вас. И са Духа Твоя. Сега започна Евхаристийният канон. Същинската тайно-извършителна част, по време на която свещеникът произнася тайно-извършителните молитви. Да благодарим на Господа, да издигнем сърцата си нагоре. Това е истинската същност на благодарствената молитва, на благодарствената служба, затова тя се нарича Евхаристия, Света Евхаристия, благодарствено служение. В момента свещеникът чете своята така наречена тайна или тайно-извършителна молитва. Херовими, серафими, шестокрилати, многоочати, които високо летят. А небесните сили пеят, възкликват, възгласят небесната песен и казват:
заедно с Те, Блаженни Сини, и ние, човеколюбиви Владико, възкликваме и казваме: Свят си, пресвят Ти, единородни Твой Син и Святия Твой Дух, свят и пресвят си, великолепна Твоята слава, защото Ти тъй възлюби Твоя свят, че отдаде Своя единороден Син, да всеки, който вярва в Него, да не погине, но да има вечен живот. И Той като дойде и като изпълни всичко промислено за нас, в нощта, в която беше предаван, или по-точно сам се предаваше за живота на света, взева своите свети и пречисти непорочни ръце хляба, благодари и благослови, освети и разчупи и даде на своите свети ученици и апостоли, като каза. Сега ще чуем учредителните слова, произнесени от свещеника при претворяване на принесените дарове. Свещеникът посочва към дискуса с хляба и произнася думите от Тайната вечеря. Вземете, яжте, това е моето тяло, което за вас се преломява за опрощаване на грехове. Също и чашата се печава. Виждаме върху дискуса светия агнец, хляба, който изобразява тялото Христово. Това е моята кръв на новия завет, която за вас и за мнозина се пролива за опрощаване на грехове. И тъй като възпоменаваме тая спасителна заповед и всичко извършено за нас, кръста, гроба, триденното възкресение, възнасяне на небето, сядането, удясно и славното второ пришествие. Сега дякона ще издигне. Тези твои дарове от всичко, което е твое, принасяме на тебе за всички и заради всичко. Господи, иже пресветава твой Бог духа в трети част. Свещено служителите издигат кръстообразно дискуса и чашата с хляба и виното. И сега свещеникът призовава слизането на Светия Дух с молитва с издигнати към Бога ръце. А това, което е в тая чаша, драгоценна кръв на Твоя Христос, амин. Благослови, Владико, обоя. Като ги претвориш чрез Твоя Свети Дух. Амин, амин, амин. Именимо, Владико, си да... Видяхме молитвата за претворяване на хляба и виното в тяло и кръв Христово. И в момент, от този момент, според вярата на църквата, а не за съд или за осъждане. Вече принесените и възнесени в таинството хляб и вино са истински, реални и действителни, претворени и осветени тяло и кръв Христови, с които вярващите се причастяват за изцеление на душата и тялото и за спасение и вечен живот. Всички следващи молитви са в израз на тази благодарствена, благодарствена молитва. За святия пророк притече Христос Йоан, за святите слави всеклавни апостоли, за всички Твои свети, чието молитви посетини Божие, и помени всички починали с надежда за възкресение и за вечен живот, и ги упокой там, където сияе светлината на Твоето лице. Още те молим, помени, Господи, всяко епископство на православните, което вярно преподава учението на Твоята истина, всяко свещенство в Христа, дяконството, всеки свещенически чин, още пренасяме тая словесна служба за Вселената, за Светата Вселенска Апостолска Църква, за всички, които пребивават в чистота и честен живот, за нашия български народ, за правителството и воинството му. Дарува им, Господи, мирно управление, та и ние да преживеем тих и спокоен живот във всяко благочестие и честност.
Помени, Господи, този град, в който живеем, и всеки град и страна, и онези, които с вяра живеят в тях. Помени, Господи, които плават, пътуват, боледуват, страдат, които са племенни, и ги спаси. Помени, Господи, дарителите и добротворците на Твоя свят, на Твоите свети църкви, и ония, които си спомнят за бедните, и на всички нас изпрати Твоите милости. Помени, Господи, за здраве и спасение. Дякон Харитон, помени, Господи, Михаил с Домичага, Борислав с Домичага, Самуил, Йоан, и всички, които са тук и се молят с нас. Помени, Господи, за здраве и спасение. Чухме молитвата на свещеника за поменаване в това велико таинство на всички, които са дошли в храма, които се молят, но и тези, които съставляват Православната църква, целият български народ, правителстващия синклит и христолюбивото воинство, всички, които живеят и пребивават в чистота и честен живот. Между първите, помени, Господи, Светейше наш Отец Неофит, митрополит Софийски, патриарх български, когото си подарил на Твоите свети църкви в мир, невредим, почитан, здрав, дългоденствен, за да преподава вярно Словото на Твоята истина. Молитва за Негово Светейшество, Софийския митрополит и български патриарх, като предстоятел на Българската православна църква. Дай се с едно сърце да славим и възпяваме пречестното и великолепно Твое име на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. И да бъдат милостите на великия наш Бог и Спасител Исус Христос с всички вас. Ето свещеникът благославия вярващите със Светия Кръст. Като поменахме всички свети, пак и пак с мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За принесените осветени драгоценни дарове на Господа да се помолим. Вече тази благодарствена молитва е за принесените и осветени драгоценни дарове на Господа се молим. Небесни мисли свой жертви, като мирис на духовно благокание, за да ни изврати Божествената благодат и дара на Святия Дух, на Господа да се помолим. За да се избавим ни от всяка скръп, гняв, беда и нужда, на Господа да се помолим. Си помилуй, запази ни, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Целият ден да бъде съвършен, свят, мирен и безгрешен, от Господа да просим. Ангел на мира, верен наставник, пазите на душите и телата ни, от Господа да просим. Даване от нашите грехове и прегрешения от Господа да просим. Доброто и полезното за душите ни, мир за света, от Господа да просим. Да завършим останалото време от живота ни в мир и покаяние, от Господа да просим. Християнски свършек на живота ни, безболезнен, непосрамен, мирен и добър отговор през страшното Христово съдилище, от Господа да просим. Като изпросихме единствено вярата и общение за Святия Дух, нека сами себе си един другиго и целия наш живот на Христа Бога да отдадем. В Святата Евхаристия вярващите са единни в вярата и в единство в общението със Святия Дух.
И сега в молитвата Отче наш също се разкрива това духовно благодатно единство на вярващите в Светия Дух и общата им молитва към Небесния Отец. Отче наш, който си на небеса, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй на земята, на същата вяра, така и днес, и прости на дълговете ни, както и ние прощаваме на дължниците си, и не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Защото Твое е царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и във веки веков. Сега отново свещеникът произнася своята благодарствена молитва за това, че Бог е удостоил него и всички вярващи да принесат тази велика благодарствена безкръвна жертва. Господи, неговата нужда, приближавайте за натопават съпъсвани, които пътуват и стри болните, лекови на душите и телата. Чрез благодата и щедростите и човеколюбието на единородния Твой Син, с когото си благословен, с пресветия Боге и животворящия Твой Дух, сега и винаги, и во веки веков. Да внимаваме светинята, сега свещеникът подготвя тялото и кръвта Христови, вече осветените и претворени дарове за чина на светото причастие, като те се приготвят в светата чаша и се долива, както видяхме, се долива топла вода, която изобразява присъствието на Светия Дух вече в светите дарове. И ми прости прегрешенията, волни и неволни, извършени с думи или дело, съзнателно и несъзнателно, и ме удостойни осъдно да се пречистя с пречисти Твои тайни за прошка на греховете и за вечен живот. Амин. Хлусите ми са небесни селести, ангели, хамни селести, простите ми, братя и съслужителите, Боже, че си живи днешни, в Светия олтар първо към Светото причастие пристъпват свещенослужителите по старшинството на своето служение. В случая предстоятелстващия свещеник се причастява пръв по установения от църквата ред. Виждаме първо причастяване с тялото Христово, а след това трикратно отпиване от Светата чаша в името на Отца и Сина и Светия Дух. След това дякона. И след това се причастяват и вярващите християни. Ще е благоставление грехов, махив жи за вечно. Во име Отца. Амин. Амин. И Сина. Амин. Амин. И Светаго. Амин, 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 амин. На много е благая лета, все благоволение Отче. Тебе ти ме закони моя и грехи моя очисти. Яко ни престъпи. Ето, престъпвам към нашия пресмъртен Отца
стари Бог, преподай ми го. Честно и престой тяло Господа Бога и спаса нашего Исус Христа, преповедане и свещен от дякол Харитон, в оставление грехов твоих и в жизни вечно. Свещеникът предава в кръстообразно поставените ръце на дякона тялото Христово. Дякон и пак и приступи. Ето пак, че зная животворящия кров Господа Бога и спаса нашего Исуса Христа, преповедят се Тебе, свещено дякон Харитон, в оставление грехов твоих и в жизни вечно. Во име Отца, виждаме как свещеникът причастява дякона, преподава му светото причастие. И дяконът вече приготвя причастието за Божия народ, за вярващите християни. Като видяхме Христовото възкресение, нека се поклоним на Светия Господ. Които след чина на причастяване на свещенослужителите в Светия алтар, ще изнесат светите дарове за чина на причастяване на вярващите. Да се поклоним на Светото Христово възкресение, защото ето, чрез кръста дойде радост за целия свят. Всякога като благославяме Господа, нека възпяваме Неговото възкресение, защото Той, като претърпя разпятие, със смърт смъртта разруши, тържествувай, тържествувай, Нови Иерусалиме, защото славата Господа на Тебе възсия, ликувай сега и се весели, Сионе, а Ти, чиста Богородице, радвай се за възкресението на родение от Тебе. О, велика и най-свещена Пасха, Христе, о, мъдрост и Слово Божие и сила, дай ни истински да се причастяваме с Тебе на вечерния ден на Твоето царство. Чухме молитвата на свещеника в израз на благодарението за причастието. През това време в Божия храм се изпълняват така наречените причастни песнопения, които разкриват истината за таинството на светото причастяване, за благодатните дарове. Който дойде в света да спасиш грешниците, от които кръщам аз. Вярвам още, че това е самото пречисто Твое тяло и това е самата драгоценна Твоя кръв. И тъй, моля Ти се, помилуй ме и ми прости прегрешенията, волни и неволни, извършени с дума или дело, съзнателно или несъзнателно, и удостой ме неосъдно да се причастя с пречистите Твои тайни за прошка на греховете и за вечен живот. Амин. На Твоята тайна вечеря за участник ме приеми днес, Сине Божий, защото няма да издам на враговете Ти тайната, нито целувка ще Ти дам като Юда, но като разбойника Ти изповядвам. Спомни си за мене, Господи, кога дойдеш в царството Си. Амин. Със страх Божий, вяра и любов пристъпете. Чухме пред причастните молитви, които църквата е отредила, всеки един християнин, който пристъпва към причастие, да произнася за себе си, а в случая и подякона произнесе общо за всички вярващи, които ще пристъпят към причастието. Виждаме как първо църквата причастява малките деца, най-малките Христови братя, както сам Спасителя ги нарича. С това се отдава почит и се изпълнява Христовото повеление всички да се смирят като деца с детска чистота в сърцата, да приемат вярата и Божия дар. Защото, както казва Спасителя, на такива е Царството Божие и ангелите, хранители на децата, стоят най-близо до Бога и гледат Неговото лице. Затова в Православната църква, тогава, когато родителите са довели своите деца,
Те биват причастявани, приобщавани с тялото и кръвта Христови на първо място, като най-възлюбени от Бога духовни чеда. Това е едно църковно установление, което се съдържа и в каноните, в каноничните разпоредби на църквата и в литургичната практика. Нещо, което се възражда през последните години в тези енори, в които все повече семейства, родители със своите малки деца присъстват на Светата Божествена литургия и пристъпват заедно със своите деца към светото причастие. По време на чина на причастяването също се произнасят тези причастни песнопения, в които църквата чрез кратки формули и стихове от псалтира или химнографски произведения, песнопения, молитвословия ни разкрива духовната същност на светото причастие, именно като едно велико таинство на вярата, посредством което вярващите се причастяват с тялото и кръвта Христови и се превръщат в реални, действителни и действени членове на тялото Христово, членове на църквата. А самата църква, като събрание на вярващите, се разкрива и утвърждава чрез Светата Евхаристия като истинско тяло Христово, на което сам Господ е глава на това тяло, според думите на свети апостол Павел. След чина на причастяването, последованието на Светата Божествена литургия продължава с заключителните молитви, които също са благодарствени молитви от името на целия Божий народ, в които се изразява радостта и прославата за Божията милост, за Божието благословение и благоволение да бъдем всички ние просветени с благодатната светлина на вярата и също това, че сърцата ни са изпълнени с тази именно Христова благодат и благодарствена молитва. Виждаме и постоянното почистване на светите икони, дезинфекция, която се извършва в православните храмове според установеното от Светия Синод като допълнителни извънредни мерки заради епидемията от коронавирус и в изпълнение на извънредните мерки, които са въведени за затворени помещения, тогава когато се събират повече хора за спазване на физическата дистанция между тях. Това се изпълнява и в православните храмове. Чухме и молитвите, които през тези месеци по време на епидемията Светия Синод е отредил и все още продължават да се изпълняват, докато трае извънредната епидемиологична обстановка. Молитви към сугубата ектения и към другите ектении за особената Божия милост към българския православен вярващ народ и към цялото общество за избавление от това бедствие на тази
болестна зараза, така както и в историята църквата винаги по време на епидемии е засилвала своите молитви. Сега чуваме тези молитви и благословения, с които свещеникът отново от Светия алтар благославя със Светия кръст и изнася Светата чаша за благословение също на вярващите. С тези благодарствени молитви и с призив всички с мир да излязат, да отнесат благодата и мира на Христовото благословение в своите сърца, в своите домове и в обществото на своето работно място, завършва и Светата Божествена литургия. С това завършва и нашето пряко излъчване в ефира на Българската национална телевизия. Честит празник отново! Бъдете отново с предаването Неделна литургия. Честит празник! Христови тайни, нека достойно да благодарим.